Какво представлява ЦЕРН? Това е Европейската организация за ядрени изследвания, разположена близо до Женева на границата между Швейцария и Франция. Създадена е през 1954 година и е най-голямата лаборатория по физика на елементарни частици в света. Тук учени от над 100 страни работят заедно, за да изследват основните закони на Вселената. А какво всъщност правят учените в ЦЕРН? Те провеждат експерименти, които ни помагат да разберем как е възникнала материята след големия взрив. В ЦЕРН през 1989 година е създадена и световната мрежа WWW, за да се улесни обменът на информация между учените. Тук се намира големият адронен колайдер, най-мощният ускорител на частици в света, дълъг 27 км. С помощта му учените ускоряват и изблъскват протони със скорости, близки до скоростта на светлината, за да изследват нови частици, например Хигс бозона. А защо ЦЕРН е важен за човечеството? Изследванията в ЦЕРН не само разкриват тайните на Вселената, но и водят до иновации в медицината, индустрията и технологиите. ЦЕРН е символ на международното сътрудничество и научния прогрес. В Международния научен институт не просто търсят отговори за произхода на Вселената, а и създават бъдещето на науката и технологиите.